Все повече млади хора от региона на Кърджали, а и не само, търсят реализация в професията учител. Това показват данните от приема на филиала Любен Каравел в Кърджали към Пловдивския университет Паиси Хилендарски, където в момента се обучават 500 студенти в 9 бакалавърски специалности. Може да се каже, че през последните години кандидат-студентите проявяват значителен интерес към педагогическите специалности. С лидер в тази насока специалността, предучилища и начална училищна педагогика. Анализът на студентския прием през последните години потвърждава именно това, този засилен интерес към педагогическите специалности. И това не е случайно, разбира се, така както и вие казахте, доброто заплащане, високите учителски заплати мотивират младите хора при избора им на тази професия. Що се отнася до голямата структурна реформа във висшето образование, целящо окрупняване на учебните заведения? Действително, проектът на Министерството на образованието и науката за реформа във висшето образование по-скоро се свързва не с закриването, а с обединяването, доброволното сдружаване, било то на по-малки или по-големи висши училища, с сходен профил под така наречената обща шапка. Пример за това е самият Пловдивски университет. Структурата на Пловдивския университет включва 9 факултета, 2 филиала в Смолян и в Кърджали и 2 департамента, които работят в много добър синхрон между си, при ред, правила и организация, създадена от университетското ръководство. Предвижда се университета да запази своята самостоятелност заедно с още 11 висши учебни заведения, а обучението в Кърджали да продължи да функционира. Нещо повече, през следващата учебна година филиалът предвижда да назначи и 3 асистенти по английски и български език и философия, тъй като ще има нужда от тези кадри.